Заплати от по 5000 лева и ръст от 10% за година. Секторите с най-високи доходи анализираме сега в студиото, заедно с моите гости, доцент Четерио Ножаров, икономически съветник към БСК и Християн Петков от Job Tiger. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Направо да пускаме графиките и да видим къде са най-големите заплати. И ще стигнем, разбира се, с доцент Ножаров до въпроса защо това не се случва и в другите сектори и как може да се случи. Разбира се, бизнеса какво прави по въпроса и увеличава ли заплатите, какво се планира и за тази година. Но първо към графиките. Моля ви, колеги, само на пълен екран, за да бъде разбираемо, понеже има доста буквички. Най-високи заплати по сектори за 23-та, създаване и разпространение на информация и творчески продукти, далеко съобщения. Имаме 4852 лева, ръст е от 9,8% на заплатите в този сектор за 23-та. Производство и разпределение на електрическа и топлинна енергия и на газообразни горива, 3278 лева, ръст е с 11,7%. Финансови и застрахователни дейности, 3086 лева, 8,2% като ръст процент. Давайте следващата графика, бързо да минем през нея също, колеги. Транспорт, складиране и съобщения, селско, горско и рибно стопанство, хотелиерство и ресторантьорство имаме по 17%, 5,5% и 20% ръст. Какво ни казват тези данни, господа? Първо към икономиста доцент Ножаров. Ами, на първо място, нека да кажем, че това по-скоро е ориентирано към частния сектор, тъй като най-високите заплати са в обществения сектор и то финанси за застраховане в публичния сектор взимат повече, отколкото далеко съобщения, създаване и разпространение на информация. Така че там заплати са наистина над 5000. На следващо място показателното за графиката е темповете на растеж. Дори в секторите с най-ниски заплати, два от тях в транспорт 17,2%, в хотелиерството 20%. Това говори от една страна за изсветляване на секторите, от друга страна за голям скок на заплатите заради обтегнатия пазар на труда, тъй като напоследък имаме стагниране, поне по мое мнение. Тоест, по-малко търсене на работна ръка и по-малко предлагане на работна ръка, това до някъде води до обтегнатост спрямо заетите лица, които са квалифицирани и работодателите искат да ги запазят. Сега, винаги когато говорим за процентно съотношение от гледна точка на ръста на заплатите, стигаме и до инфлацията като процентно съотношение. Ако прибавим инфлацията за 23-та година, може ли отново да се направи извода, че темпът на нарастване на заплатите е адекватен и релевантен на инфлацията? Темпът на нарастване на заплатите е адекватен и релевантен на много фактори. Не може да се каже, че само заплатите... Нали знаете, вдигнаха ни заплатите, ама тя инфлацията скочи. Инфлацията, затова ви задавам такава въпроса. По-лесно ми е да кажа за тази година. Тази година, според Министерството на финансите, заложената бюджетна инфлация 4,8%, според Европейската комисия ще бъде 4,0%, а средното нарастване на заплатите ще бъде между 9 и 11%, т.е. двойно над инфлацията. Така, вие говорите за лесното сега за тази година. Дайте за трудното, година. Обаче, защото сте част от бизнеса и винаги се гледа към бизнеса, доколко бизнеса отговаря на индексирането на заплатите при една висока инфлация. Да, веднага ще кажа, България за миналата година, за последното тримесечие, на второ място в ЕС-а повишение на заплатите, само Хърватска е с по-голямо повишение. България, ако не се лъжи, около 15,8% в ЕС-а, Хърватска е 16,2%, т.е. само 40 разлика, което е близко до увеличението на близко до стойности на инфлацията, според Евростат е това. Минималната заплата се дигна с 19,6%, така че може, тук виждате сектори, които са с ниски заплати 17-20%, в образованието растежа 16,7%, мога да изброявам, т.е. темповете на увеличение на заплатите наистина са за миналата година в множество сектори така доста високи. Добре. И последно само ми позволете да кажа, значи в 34% от заетите получават над средната заплата. Това е доста голяма цифра. 34%, това са 8 сектора, докато 11% сектора, т.е. останалите сектори,
приблизително 60% са под средната, но 34%, една трета от заетите, получават над средната заплата. Това не е малко. Добре. Присъединяваме към разговора и господин Петков. От гледна точка на вашата дейност, която случвате, със сигурност имате наблюдение и по въпроса за нарастването на заплатите, и по отношение на търсенето, на обявите. Имаме и допълнителни графики, специално от JobTiger, които ще покажем след малко. Но ако вземем повод от думите на доцент Ножаров, какво е вашето впечатление? Аз съм до голяма степен съгласен с него. Също с един ваш коментар, само че по различен начин. Вие казахте, дигнаха ни заплатите, ама инфлацията скочи. Аз бих казал, инфлацията скочи, затова почнаха да дигат заплатите. Тоест, имаме няколко фактора, които влияят. Догонване се получава. Да. Имаме няколко фактори, които влияят на повишението на заплатите. Разбира се, чисто икономически фактори, които центъра сподели, но имаме нарастваща инфлация, имаме също така и липса на достатъчно работна ръка. Имаме текучество по редица компании. Именно за това част от работодателите, например, които са били анкетирани в края на миналата година, споделят, че за тази година биха увеличили част от възнагражденията за твоите служители, именно с цел да ги задържат или да привлекат нови такива за своята дейност, тъй като няма достатъчно квалифицирана работна ръка. Така че хубаво е, че имаме увеличения. Хубаво е, че все пак до някаква степен се съобразяваме с факторите, които влияят на това нещо, но все още има доста да, според мен, да се работи, за да можем да догоним първо част от европейските страни, и от друга страна пък, нали, като представител на частния бизнес и на пазара на труда, да осигурим един такъв добър стандарт за повечето хора, които всъщност участват в пазара на труда. Така че това е като цяло мнението. Да погледнем към вашите графики също, защото те показват процесите сега за месец февруари. Наскоро, буквално мисля, че миналия месец си говорихме с вас в неговия край. За това какъв е процесът, каква е тенденцията, не процеса, прощавайте, по отношение на публикуваните обяви, т.е. търсенето на хора. Какво ни показва графиката, която виждам в момента за месец февруари? Ами като цяло имаме нарастване на броя на обявите за работа през месец февруари спрямо месец януари. Mm-hmm. Имаме ръст от близо 4%, като обаче все още наблюдаваме спад спрямо същия период през миналата година. Тоест ние имаме по-малко предложения през месец февруари тази година спрямо месец февруари 2023. Но тук има една така много сериозна особеност и много сериозен фактор. Това е именно, че ние преди сме говорили с вас и с ваши колеги, че имаме сериозен спад в сектора на информационните технологии. Именно когато сравним общия брой на предложенията тази година спрямо миналата, 2/3 от всъщност този спад се дължи именно на по-малкия брой предложения в IT сектора. Имаме малко по-бавно възстановяване на предложенията в секторите производство, хотелиерство и ресторантьорство, и съответно в момента все още така сме надолу спрямо миналата година, но въпреки това, както и предния път разговаряхме с вас, имаме активизиране на сектора хотелиерство и ресторантьорство, той вече измести производството. Да, да покажем, място. Колеги, графиката. Има ли разместване на секторите? Любопитно да видим. Има малко буквално разместване. Догонване от един месец на практика. Точно така, да. В момента хотелиерство и ресторантьорство взема второ място по дял на предложенията, т.е. търговия, продажби, хотелиерство, ресторантьорство и производство са трите сектора, които имат най-голямо предлагане на работа в момента. Така че общо взето, каквито са прогнозите и каквато е сезонността на предлагането на работа през годините, наблюдаваме и в началото на тази. Добре, господа, да се ориентираме към глобалния въпрос, за да стигнем и до вашите прогнози. За 24-та година, какви са тенденциите, доцент Ножаров? Обикновено синдикатите така влизат в сериозни сблъсъци с вас от бизнеса и казват, тук трябва да има един индекс на бизнеса, на частния сектор, който индекс като процент да посочва с колко процента трябва да се увеличават възнагражденията на година. Спомням си го това от края на миналата година, мисля, че беше така заявено от синдикатите. Какво да очакваме от бизнеса тази година? Ще има ли вдигане на заплатите? Всъщност, няколко коментара веднага по това, което казахте. Давайте. На първо място, до ноември месец България трябва да е въвела директивата за адекватните минимални работни заплати в ЕС, така че разговорите с синдикатите и правителство продължават в работната група. Аз съм нейен член. Те върват. На следващото място, макроикономическите тенденции. Рецесията вече не е само в Германия, официално и Великобритания, Холандия отчасти. България част от веригите на доставки най-вече. Известни сме с това, че не произвеждаме нещо цяло, а по-скоро елементи, т.е. междинни стоки за веригите на доставки. Когато
крайните държави са ударени от рецесия и ясно е, че това удри при нас. На икономическия растеж, което се очаква за тази година, е около 2%, Европейската комисия даже 1,8%, правителството вярно малко повече, но според мен това е пресилено. А инвестициите в бизнеса са доста по-ниски от средните за ЕС, 17% спрямо средно за ЕС, говорим част от инвестиции 23%. Това оказвам не за друго, това е макроекономическата картина, която оформя едно увеличение на заплатите между 9 и 11% за IT сектора, няколко думи. Момент. 9-11% говорите за това, което предстои да се повишава или се повиши средно вече? Средно тази година. Тази година се очаква. Очакванията между 9 и 11%, да, според мен и според бизнеса. Може ли да е повече? То в отделни сектори е повече, аз говоря средно. Но не може да е по-малко. За да е средно, има и по-малко. Дайте, нали? Една добра новина, четвъртък е към края на седмицата. Както виждате, тук някои сектори са нараснали за миналата година с 5,5%. Ама и други и пък с 20%. Други с 20%. За IT секторите и модерните тенденции също с вас в едно предаване тръгнахме да говорим. Там проблемите лично според мен са това, че по-квалифицираните кадри, използвайки изкуствен интелект в IT сектора, вършат повече вече неща, докато по-ниско квалифицираните в IT сектора почват да изпадат от пазара на труда, защото изкуствен интелект помага на квалифицираните кадри вече да вършат с около 30-40% там, т.е. най-добрите програмисти да поемат повече поръчки. И това почва там да променя картината на пазара на труда, което се отнася, разбира се, и за всичко. Приключени времето. Да, финални думи и от вас, господин Петков. И само да обобщя, преди да ви дам думата, 9-11% е прогнозата от страна на бизнеса за повишаване на възнагражденията за 24-та година. Средно, да подчертаваме. По-ниско от миналата година е това, да кажем. Не е добре. Което беше около 14%. Айде след няколко месеца пак да се видим и да споделите друга прогноза. Да. По-позитивна. Това е в кръга на шегата, разбира се. Това е прогнозата към момента, уважаеми зрители, на бизнеса. 9-11% средно увеличение на заплатите за 24-та година. Дано да се промени това число. Възходящо, разбира се. Финални думи, господин Петков, и от вас? Моите финални думи са, искате нещо хубаво. Хубавото е, че пък и инфлацията още прогнозира на по-ниски нива. Така е. Но за мен, макар и да не са перфектните цифри, в крайна сметка ние виждаме положителни тенденции, имаме увеличение, къде повече, къде по-малко. Според мен трябва да сме оптимисти, за да можем да си изградим такъв начин на мислене и този начин на мислене всъщност да движи развитието на бизнеса, развитието на икономиката и съответно благосъстоянието на хората, които участват в пазара на труда. Благодаря ви, господа, още веднъж за отделеното време и за това гостуване. Продължаваме сега с новините, водещите теми. Гледаме и слушаме сега. Останете с нас.